Здравейте, аз съм Марко Лутяри и добре дошли в моята кухня. Искате ли да се направите една хубава и лесна рецепта? Ще направим микс от свежа салата с козе сирене, ще имаме малко малини, круша, нар и ще използваме нашата медена горчица, 100% с естествени съставки, без никакви консерванти. И за нашата салата ще правим един дресинг, къде ще използваме медена горчица и ще използваме мед букет. Съм си приготвил днеска микс от свежи салати, валериана, рукола, има малко от всичко. Ще почнем да вземем една купа. Ще вземем един тиган, почва да го съгряваме. Вземем нар, круша. След като сме добавим нар и круша, вземем козе сирене и го връщаме от другата страна. След това го скручаме и го оставяме отстрани. И сега да приготвим дресинг. Необходимо зехтин, медена горчица, 100% естествени съставки и, както ви каза, ще ползваме мед букет. Аз, кога готвя моите рецепта, ползвам този вид от мед букет. И заедно с горчица се получава едно интересен дресинг. Сега е необходимо един миксер, да може да го пасираме. Всичко ни е готов и сега е момента само да сервираме нашата салата. Почваме да добавяме дресинг. Ще добавим още една капка зехтин, малко сол. Вижте колко е лесно и вкусно да може да се приготви една хубава, уникална и свеж салата. Добавяме козе сирене и да стане още по-вкусно, добавяме и малко малини. Довършим нашата салата с още една хубава капка дресинг. Много хубава, лесна, вкусна рецепта. Ви е необходимо съвсем леки и хубави продукти, да можете да се насладите на много хубава салата. Какво да ви кажа повече? От мен, Марко Лутяри, пожелавам ви бон апетито!